Когато четете Библията, ще бъдете шокирани от текстове, които заповядват убиване на възрастни хора, чупене на кости на деца и разрязване на корема на жени. Днес ще ми е достатъчно да спомена само 4 текста. Първият текст заповядва и казва: ще паднат от меч, децата им ще бъдат смачкани, а бременните жени ще бъдат разрязани, което е заповед да се трошат костите на децата и да се разрязват коремите на бременните жени. Що се отнася до втория текст, той казва: убий стареца, девицата, детето и жената, за да ги унищожиш, което е заповед да се убият всички без изключение. Що се отнася до третия текст, той също заповядва убиването на всички, дори бебета и животни, и казва: по-скоро убийте мъж и жена, дете и кърмаче, говеда и овце, камили и магарета, и накрая, има текст, който заповядва да се вземат деца и да се удрят с камъни до смърт, и се казва: блажен е този, който хване децата ви и ги разбие в камък. Молим нашите християнски братя да четат Библията, за да знаят дали тя е Словото на Бог и Словото на Христос. Разумно ли е Бог да нареди убиването на жени и деца? Не правят ли това Америка и НАТО в страните по света? Това любов и мир ли са в Библията? Коранът не заповяда да се убиват жени и деца, а само заповяда да се бият онези, които се противопоставят на Бог и убиват хора. О, християнино, Бог ти е дал ум, затова го използвай, за да разбереш истината. Библията в ръцете ви не е написана от Исус, мир на праха му, а от Павел, който уби арсианските последователи на Христос. Павел беше първият, който изопачи християнската доктрина, която е част от ислямския закон. След като се среща с апостолите, той е първият, който изопачава учението на арсианските християни. Между 5-1-5 години слуха проведен е първият съвет на апостолите, съветът на Иерусалим, ръководен от Яков, син на дърводелеца Йосиф, който беше убит с камъни през 62 години слъхър, за обсъждане на твърдението за изключване на народите. В него беше решено, в прилагане на по-големия интерес, да се изключат нациите от придържането към Тората, ако това е мотивът за тяхното освобождаване от игото на езичеството, като първа стъпка, след което Тората ще бъде задължителна, тъй като беше решено да се забрани прелюбодеянието, яденето на мъртви животни, кръв и това, което е жертвано на идоли, докато виното, свинското месо и лихварството са разрешени, въпреки че са забранени в Тората. Тогава Павел измисли много свои лъжи, тъй като ислямът е религията на Исус, мир на праха му, тъй като той не яде свинско, нито пие вино, нито казва: аз съм Господ, поклонете ми се, защото е неразумно Господ да се роди от влагалището на жена. Защото това води до това всички хора, които се раждат, да бъдат и господари.